На 6 ноември предстои да дадем своя глас за президент и вице-президент и за национален референдум. В деня на ВОТА в секционната комисия трябва да се вземе бюлетина за гласуване, която членовата на комисията да откъснат пред него от кочана, а не да откъсната предварително. Така всеки може да свери номера на дадената му бюлетина с този на кочана. След това тя трябва да бъде подпечатана от член на секционната избирателна комисия и едва тогава избирателят може да отиде да гласува в тъмната стаичка. Избирателят сам може да реши първо в кой списък да бъде проверен и коя бюлетина да получи първа, за изборите или за референдума. Ако комисията види, че човек не си взима бюлетина от единия, от двата вида, трябва да му напомни, че има право да гласува и на референдума. Ако секционната избирателна комисия не покани избирателя да гласува и за избора, по който не е отбелязан списъка, а той се сети след като вече от стаята, може да се върне и да гласува отново, но само за вота, за който не го е направил. След като гласува избирателят сам си сгъва бюлетината, но ако не знае как, може да му бъде показано от член на комисията. При сгъването се оставя открита долна част, за да се вижда номера, по който се прави проверка на кочана – което е гаранция, че бюлетината не е подменена в тъмната стаечка. Трябва да остане открито и мястото, на което да се сложи вторият печат. Едва след тогава бюлетината се пуска в урната. За референдума е важно човек да е отговорил от дори на един от въпросите, за да се признае бюлетината му за валидна.